Георгиов ден. Здравейте! Днес е един много хубав празник – Георгиов ден. Празнуваме го на 6 май. Това е Свети Георги. Той е смел герой и светец. Хората вярват, че той помага и пази доброто. В една легенда се разказва, че той побеждава един зъл, зелен дракон със своя бял кон. Така той спасява хората. Георгиов ден е през пролетта. Навсякъде е зелено и има много цветя. Раждат се малки агънца, а агънцето е символ на нов живот и доброта. В България празнуваме. Ядем агне, правим венци от цветя, пеем и се радваме. Днес празнуват хора с имена като Георги и Гергана. На този ден хората си пожелават здраве, щастие и късмет.